Добър ден. Добър ден. На колко си години? На 13. Видите ли режисьорът на новия български филм Bad Boys? Да. Какво те накара да участваш в този филм? Приятелите ми. Вие кой играете в този филм? Били Боб. Коя друга роля от филма бихте искали да изиграете, ако имате тази възможност? Може би ролята на Лазар Иванов, който е Билли Бо. Да. Каква музика слушате? Джаз, рок, хард рок, рок-н-рол, хип-хоп, рап, реги. Любимият ми режисьор е Тим Бъртън. Тери Гилям също ми е любимите режисьори. Робърт Родригес, Куентин Тарантино, Кристофър Нолан. Кои кадри бяха най-трудни за заснемане? Най-уморителните беше когато носихме трупа из София с Мартин Киряков. Кой беше любим актьор? Любим актьор. Самюел Джексън. Ал Пачино, Робърт Де Ниро. Харесвам Хелена Бонъм Картер, Мишел Пфайфър, Пенелопе Круз. Джони Деп. Една дума, с която бихте описали филм. Пародия, екшън, комедия. Пародия.